Здравейте, приятели! Днес ще ви прочита един разказ от моята нова книга Хера Протеин. Надявам се да ви харесва. Казва се Моят пазач Лени. В годината на коня ние хиените бяхме в немилост. Но не преди много време, в годината на хиената, ролите ни бяха разменени. Историята е колело, което се върти. Понякога си отгоре, понякога отдолу. Въпросът е дали ще дочакаш да се завърти само или ще го завъртиш. Стояхме скупчени в различни стаи в плен заедно с човешки същества. Те, хората, се бяха съюзили с конете, които властваха над всички и им служаха като верни пазачи на животни. Господарите пък свободно тичаха насред природата, както онзи бял едрогривест мъжкар до прозореца, хрупаха бучки захар или парченца ябълка, с които щедро ги даряваха хората гноми и безгрижно прахтяха. Най-много обичаха да ги решат и отделяха за това минимум по 1 час всяка сутрин и всяка вечер, докато се наслаждаваха царски на сочната зелена трева на поляната пред къщата и примижваха блажено под оредяващата слънчева завеса, проникваща на петна между клоните над главите им. Стояхме в клетката и в съзнание ми нахлуваха картини от африканската савана. Едно време тичахме там свободно. Жената пазач в стаята ми се казваше Лени. През цялото време ми казваше да не се боя и протягаше към мен тънките си пръсти с дълъг остър маникюр, лакиран в ярко червено. Спокойно, не се плаши. Лени ще се погрижи за всичко. Ръцете й потреперваха в ритъм с приглушения глас, но очите й бяха изпълнени с ужас и тревога. Не съм лош човек, просто още недоумявам как. Гласът внезапно изчезна под надхлулия с подавен плач. Насълзи се, после подсмъркна и се избърса с ръкава на зеления си кадифен жакет. Обичам животните, даже много ги обичам. Гледаше към мен с милостиви очи и говореше с мек глас. Ето този едър бял кон до прозореца е Ричард. Някога беше моят кон. Яздех го всеки ден. Грижех се за него и го обучавах. Гледах го като писано яйце, като моя рожба. Буйните й коси се пуснати и леко потрепват като водите на океана от нежния летен бриз, който прониква през едва открехнатия прозорец на студената викторианска къща. И тази къща някога бе моята. Наследство от баща ми граф Д. Жената отново избухна в плач, който бързо овладя. Дебелите жълти завеси стояха неподвижно, като каменни стожери, за да пазят тайните на къщата от няколко поколения. Сега Ричард е мой господар. И аз пак реша гривата му, но нищо не е същото. И къщата не е същата. Дори този ловен трофей вече не значи нищо. Гледах препарираната хиена над главата й и се чудя с какво ли е заслужила съдбата си. Може да беше ловен трофей от някой прочут за времето си предшественик на Лени, но може и да бе нейн улов от минал живот като ловец. Озърнах се, но не забелязах оръжие. Тя е минало, което едва ли някой ще си спомня. Ела, не се плаши. Ела да те погаля. Лени носеше дрехи за езда, но обувките й някак странно не пасваха на тоалета. Елегантно прилепнали дамски кожени бутуши с много висок и остър ток. Почти толкова остър, колкото и ногтите й, като на хищник. Още отначало не я харесах. Всеки изминат миг чувството на неприязън растеше у мен. Не ми се нравеше видът й, облеклото й и истеричното й поведение. Непрестанно се опитваше да ме въвлече в разговор, но аз отбягвах контакта с очите й и мълчах упорито или издавах приглушен кикот от време на време. Тя стана от стола и направи няколко стъпки към мен, като плавно приклекна. Главата й се изравни с моята. Очите ни се срещнаха. В погледа й бяха заседнали дълбока тъга и отчаяние. Ела, отново протегна тънките си ръце към мен подканящо. Скочих назад и издадох нервен кикот. В този момент търпението изведнъж се стопи и тя посегна заканително със също така тънките си пръсти към врата ми. Ела тук! Изсъска и се опита да ме сграбчи за шията, но аз бях по-пъргава от нея и ловко избягах.
Това никак не й се понрави и тя ме подгони с диви крясъци из стаята. Проклето животно! Ела тук или ще те убия! Продължи грубо със силно заповеднически тон. Докато бягах, осъзнах нещо важно. Свободата не е безплатна. За да я спечеля, Лени трябваше да я загуби. Продължих да бягам, като надавах мощни хихи и не спирах да се хиля. При нас, хиените, трудно можеш да разбереш кога се усмихваме и кога се зъбим. На втората минута вече и ръмжах, а очите ми хвърляха гневни светкавици. Не се оплаши, напротив, настърви се. Вече бях почти убедена, че бедната хиена трофей на стената е нейна жертва. Сега ще ти покажа кой е господаря тук, бясно изкрича жената. Ще те смачкам, ще те превърна в мое вярно псе. Ловният инстинкт се беше събудил с пълна сила. Първо събу кожените си бутуши, които й пречеха да бяга бързо. После махна и жакета, но преди да го съблече, извади черна кърпа от джоба му и върза косата си на опашка. Гневно размаха юмрука си с стиснати зъби. Понече да изрече още заплахи, но гърлото издаде само гъгнеш звук, сякаш нещо беше заседнало дълбоко в него. Гневът й растеше лавинообразно. Изведнъж започна да издава мялкащи звуци, с които може би смяташе, че ми говори, или просто се опитваше да дойде на себе си. Не бях сигурна кое от двете е вярно. Разликата между нас беше само, че аз съм черна, а тя бяла, и че аз можех да размятам опашката си свободно, а тя не. Продължихме да играем на котка и мишка още около час. Когато капитанът на конния взвод влезе, за да въдвори ред, жената беше на ръба на силите си и дишаше тежко. Лежеше изтощена на земята и белите й дрехи бяха покрити с прах и мръсотия. Както те, така и косите й бяха по-раздърпани от бедната ми козина. Аз бях взела мястото и на стола. Кожените й обувки ми бяха малко големи, но жакетът й ми стоеше добре. Всяка дреха е стъпка към свободата. Свободата да избираш кой да бъдеш. Дарих капитана с най-добрата си усмивка и издадох победоносен кикот. Той остана вцепенен на прага. Високият бял кон Ричард надникна през рамото му и изцвили смаяно. Копитата му нервно потропваха по паркета в коридора. Какво по дяволите, промърмори капитанът, а копитото му машинално се насочи към кобура на колана. Пак се изкикотих и кръстосах крака, опитвайки се да изглеждам възможно най-човешки. Червеният лак по ногтите на Лени блестеше върху моите пръсти, макар и малко размазан от нескопосаните ми опити да го нанеса, докато тя лежеше в несвяст. Здравейте, капитане, изрекох с пресипнал глас, имитирайки човешка реч. Звучеше като грубо мялкане, примесено с кикот, но думите ми бяха достатъчно разбираеми. Лени се размърда на пода и надигна глава. Погледът й се фокусира върху мен, после върху капитана, а накрая отново върху мен. В очите й се четеше не толкова ужас, колкото невероятно объркване. Не, зекна тя. Това е хиената. Тя е животното, капитане. Аз съм Лени, графиня Д. Аз съм човек. Капитанът пристъпи в стаята, следван от Ричард, който стоеше зад него, наблюдавайки ситуацията с мъдрите си конски очи. Успокойте се, госпожо, всичко е наред, каза внимателно към жената на пода, въпреки че се беше втренчил в мен. Не знам каква игра играете, но пазачът на животни е длъжен да носи униформа, а не каквото и да е това, което носите сега. Лени запълзя към него, опитвайки се да се изправи на треперещите си крака. Не разбирате, това не съм аз. Тя е хиена, не човек. Помогнете ми. Ричард пристъпи напред и побутна Лени с муцуната си, сякаш я подушваше. След това отстъпи назад с отвратено изражение. Дори конят ви не ви разпознава, госпожо, отбеляза капитанът с нотка на съмнение в гласа си. Хвърлих небрежен поглед към препарираната хиена на стената и намигнах съучастнически. В този свят на преобърнати роли щеше да има още една хиена трофей, но не и днес. Не и аз. Капитане, обърнах се към него с най-изискания си тон. Тази жена си мисли, че е графиня. За съжаление, умът ѝ е размътен. Намерих я да се крие в стаята и се опитах да я помогна, но стана агресивна и започна да се държи като животно. Капитанът ме зяпна скептично, но Ричард изцвили одобрително, добавяйки тежест към думите ми.
Твърди, че вие сте хиената, а тя е човек. О, наистина, изхихиках се аз. И кой изглежда като хиена в момента? Лени наистина приличаше на диво създание, раздърпана, мръсна, с четинеста косина, коса и обезумели очи. Започна да издава нечленоразделни звуци, които се превръщаха в хрипове, кикоти и ръмжане. Защо не я оставим на медицинския екип? Предложих, изправяйки се грациозно от стола. Аз трябва да се преоблека. Една дама не бива да бъде виждана в такъв вид. Пък и кожените ми бутуши не отиват на този жакет. Капитанът кимна бавно, извади комуникатора си и извика медицинския екип. Ще изчакам тук с нея, той кимна към Лени на пода. Благодаря, капитане, стрелнал го с най-чаровната си усмивка. Ричард, ще ме придружиш ли до будуара ми? Имам нужда от твоята защита. Белият кон пристъпи към мен и наведе глава в знак на съгласие. Излязохме от стаята, оставяйки за себе си капитана с озадачено изражение и Лени, който все още се мъчеше да обясни кой е. Докато вървяхме по коридора на старата викторианска къща, Ричард се наведе към мен и прошепна. Знам коя си. Знам, че знаеш, отвърнах без да губя усмивката си. Защо ти позволих да го направиш? Защото свободата не може да се даде, тя може само да се спечели. Пък и в годината на коня дори господарите се нуждаят от смяна на перспективата. Тоест, не се ли страхуваш, че един ден и вие ще станете пазачи на нещо по-могъщо от вас? Всеки ден, хиено, всеки ден. Ричард кимна мъдро и продължихме напред в мълчание. Пред нас се отваряше светът на хората, а зад нас оставаше една жена, която скоро щяха да третират като животно. В края на краищата въпросът винаги е не кой носи бутушите, а кой има опашка. Ами свободата не е привилегия. Тя е право, което трябва да се извоюва.